Латечки, в когото ще ни е приятно да си говорим. Не знаем колко време имаме на сцене за много години. Добре дошъл. Добре заварил, здраве. И много хубава новина, че ще може да се види и да се гледа филма Останалото е пепел, за който много пъти беше казвам, че с тия килограми нагоре-надолу. Мисля от 14 януари в кината. Еми да. Днес да. Какво е? Значи има време. Днес не ли е 14? 14 ли е днес? Днес е деня. Днес е деня, да. Ами на добър час, на Останалото е пепел. Разкажи ми за твоята роля, ти какво разбра за героя, ролята трудна ли беше, какво казва филма, що да го гледаме? И финансиста Атанас Буров ли е в центъра всъщност на тази история или пък една любовна история покрай него? По-скоро е любовната история е в центъра. Така, той даже няма участие много в тази любовна история, Буров. Тя покрай него се случва? Да. Доста нещата научих. Аз не съм историк, не съм се занимавал толкова подробно. Ама се налага. Налага се, да. Научих доста неща. Сега в крайна сметка ние, така режисьора и продуцента, избрах един по-различен поглед към Атанас Буров. Не това, което знаем. Защото има различни книги, различни извори, от които може да се черпи. И той е доста, как да кажа, доста полярен образ. Поне по това, което може да се научи за него. При всички случаи, еднозначно, доста колоритен образ е бил. Със сигурност. Нали така? Със сигурност. Ти хареса ли го? Ама изключително много. Защо? С какво? Ами защото е... Как да кажа, бил е много, много силен човек. Интелигентен, буен. Сега, неговите наследници казват, го описат едва ли не със синя кръв, нали? Което е факт, той е учил Сорбоната, завършил и така нататък. Говори на сумата езици. Изключително да. Богат. Но също време е бил и страхотен бон виван, бухем, женкар, побойник и всякакви такива неща. Кое му е слабото място или лошото качество, според теб, и в тази роля? Поне в това, в което ние направихме, смятам, че така малко по-груб човек, отколкото ми струва, че трябва да бъде. По-недодялан такъв. В никакъв случай не е недодялан. В никакъв случай, напротив. А груб в друг смисъл. Да, да. Да. В отношението си. Прословутото, това 100 пъти ли, ако говорим за тия 15 килограма, става в какъв вариант си? Нагоре или надолу? Или това ти е нормално? Не, сега съм някакъв нормален, защото в момента... А трябваше да ги качиш и после да ги смъкваш. Да. Наложи се да ги задържа още, защото там пък друг режисьор ми хареса, каза, искам и в моя филм да си дебел. Не тия килограма. Добре, някой ако ти каже, качи още 40 и ще взема пе за трети филм. Това как ти се звучи? Няма да мога още 40, няма да успея. Трудна работа. Сега да кажем какво ме впечатлява, защото това е... Действието се развива септември 44-та, нали така? Да, буквално последната седмица преди 9 септември, да. Да. Ей, тая автентичност много ме впечатлява на всичко в кадрите от трейлера, които виждаме. И колите, и униформите, и дрехите, и целия интериор, да. В София. Ама къде е в София? Еми, то обикновено се снима там около Московска, защото там има такива сгради. После малко CGI трябва да се изчистят разни знаци и такива реклами, но горе-долу там се снима. Но всичко е съобразено. От колата до табелката видяхме Буров със съто накрая, с стария правопис, с всичко. Е много хубаво, когато се снима в епоха, наистина е много приятно. Имал съм случай в една италианска продукция, в която дори бельото ми беше от 40-те години. Къде го бяха намерили? Някаква материя. Специално бяха намерили такова оригинално от тогава. Чорапите бяха от тогава. Неща, това е изцяло да се постигне усещане, че не си тук и сега. Ами... Дори ти да имаш това усещане, именно, че си човек на онова време. Страхотно е това. Изпипване до детайли. Кое е... Останалото е пепел името на филма. Кое е това, дето... Другото, дето не е пепел, какво е? Само да кажа, че това не е исторически, не е... Кое е единството, което не е пепел, беше? Е, в този филм, любовта е единството, което не е пепел, нали? Това иска да каже филма. Тази любов остава така до края, въпреки, че се разминава, някакси не се случва времето, но си остава в героите. Но това, което ще гледат хората, е фикция. Това е измислена история. Не е истина. А да не гледат като на документално пресъздаден и събитие по хронология и така. Добре, само историческата личност е... Да,
Да, даже имам сложени думи в устата, чисто негови думи, което ми беше малко странно. Думи, които той е изричал в Народното събрание, да речем. Аз трябваше да ги казвам в диалог с някакви други хора и беше малко особено. Странно. Да, имах такива. За тебе кое беше различното като актьор по време на тия снимки? И още един въпрос клише, ама понякога излизат от него хубави отговори. Любима част по време на снимките, момент, което беше интересно и различно? По принцип винаги е много интересно, когато играеш действителна личност. Особено популярна. Той е много отговорна. Аз затова винаги тръм става оговорка, че в час и половина няма как да изградиш цялостен образ плътен на някой човек. Може да вземеш една негова страна силна и да изградиш нея. Няма как. Много е опасно, когато става дума за реални личности, именно, защото винаги една част от публиката ще каже, това ли е сега Буров? Такъв ли е бил Буров, какъвто Блатечки го е направил на екрана? Затова е малко хлъзгав този тема. Ами със сигурност не е бил такъв винаги, но това е някаква част от него. И от неговия живот. Да, свикнали сме да те виждаме и в по-такива екшен ситуации. Някакъв екшен ще има ли в това? Екшен има. Има, да, но не съм мас екшен герой във филма. А извън филма, ако разбира се, нямаме какво да добавим. Ако има какво, ще го направиш. Каним всички да го гледат. Ситуацията с твоите професия, ограничителни мерки, сега са разхлабени. Какво се случва? Успявате ли да снимате достатъчно много или все още има намален поток? Изискват ли се задължителни ваксини, сега като се снимат? Идват ли чужди продукции? В този живот, който ние сме тук в това студио и не знам какво става при вас. Ами странно е малко. Имахме повече от година без никаква работа. Никаква. Докато се нормализират тия условия. Сега как е? Сега мърдаме. Мърдаш. Да, имаме работа. В киното специално се правят, абсолютно всички имат или ваксини, или си правят тестове през ден. И дори да имат ваксини, пак отивайки на терен, поне през максимум през 2 дена, всички си правят. Свикнали с това нещо ти специално? Да. Какво мислиш, ако ти се влиза в тая тема? Обществото е толкова разделено за ваксини, протести, зелени сертификати. Имаш ли си твоя позиция или избягваш да влизаш в спорове и в... Аз смятам, че това трябва да се остави на интелигентността на хората. Всеки сам да си прецени за себе си. Няма как да задължаваш някой... Защото Германия мисля, че или някъде тук в Европа... Мислят там, да. Мислят да задължат. На други места не е задължително, но не се качваш в автобуса пък в Италия. Ако... На трети пък за определени професии. Именно, ако правителството реши, че трябва да се вакцинират всички, просто ще направят такива рестрикции, че да не можеш да живееш нормален живот, ако нямаш ваксина и така. Да, но умерен си, не се караш с приятелите си на масата за ваксините. Не, аз не искам да си налагам мнението на никой. Пак кам, хората си имат глави на раменете да си решават. Един спокоен човек, който ни кани на кино. Малко да излезем от... Да, заповядай. Останалото е пепел. Вече в кината. Гледайте го. От 14 януари. От 14 януари, да. Благодарим ти много, Асен Блатечки. Ни беше на гости. Гледайте филма. Ние в кой филм сме сега? Парламента...